Меркурий. Поради изключителната си близост до Слънцето и почти несъществуващата й атмосфера, Меркурий достига температури от над 430 градуса Целзий през деня до минус 180 градуса Целзий през нощта. Ако игнорираме факта, че дневните температури на повърхността ще те сготвят жив, поради липсата на атмосфера ще усетиш цялата слънчева светлина без филтър. Това ще те ослепи и ще изгори кожата ти, а от силната радиация ще умреш. Венера. За разлика от Меркурий, Венера има много плътна атмосфера. Атмосферното налягане на нейната повърхност е 92 бара. Чувството би било подобно на това да си 900 метра под вода. Или с други думи, ще бъдеш смачкан като кенче. Също така, въпреки че Венера е втора подред в Слънчевата система, тя е най-гореща. Това се получава заради изключително силния парников ефект в нейната атмосфера. И въпреки, че само около 25% от слънчевата топлина стига до повърхността, почти цялата остава там, тъй като облаците от сярна киселина действат като изолация, която не позволява на топлината да напусне атмосферата. Това поддържа температурата около 470 градуса Целзий по всяко време. Това означава, че дори да оцелееш смачкването от високото налягане, ти ще изгориш за секунди. Земя. Ако кацнеш на земята и премахнеш скафандъра, няма да ти се случи нищо необичайно. Все пак, това е единственото място, на което можеш да дишаш свободно, защото нежният бриз има точния баланс от газове за поддържането на живота. Също така, атмосферата блокира опасната ултравиолетова светлина благодарение на озоновия слой, а магнитното поле предпазва планетата от слънчеви изгригвания и космическа радиация. Благодарение на същото магнитно поле на Земята могат да се наблюдават красивите полярни сияния. С други думи, Земята е перфектен дом за живота в Слънчевата система. Марс. Ако се озовеш на повърхността на Марс, разбира се, няма да можеш да дишаш. Освен това, поради твърде ниското налягане, телесните ти течности, като слюнката ти, ще почнат да кипят, защото температурата на кипене зависи от налягането. Именно поради това, ако на морското равнище водата кипи при 100 градуса, то на по-високите планински върхове, като Мусала, тя кипи при около 90, а на най-високия връх Еверест тя кипи на около 70 градуса. Следвайки тази логика, може да заключим, че температурата на Марс е още по-ниска. Поради отдалечеността си от Слънцето, температурата на повърхността на Марс е около минус 60 градуса, което означава, че ти моментално ще замръзнеш. Поради липсата на магнитно поле и плътна атмосфера, ще бъдеш изложен на изключително силна радиация. С други думи, ако нямаш скафандър, ще си отидеш мигновенно, а дори и да имаш, само ще си удължи живота с няколко минути, докато се разхождаш из една голяма червена пустиня. Въпреки всички тези предизвикателства има хора като Илон Мъск, които планират в бъдеще там да има изградени колонии за живеене. Юпитер. Юпитер, както и другите газови гиганти от Слънчевата система, няма солидна повърхност. Затова ти можеш само да паташ безкрайно през нея. Налягането ще те смаже като кенче, а около теб ще бушуват урагани със скорости над 600 км в час и мълнии, по-мощни от всяка буря на Земята. Ще бъдеш смачкан и отровен от отровните газове в атмосферата още в първите моменти. Ако обаче имаш ултраустойчив скафандър и плаваща платформа, ситуацията се подобрява, но само малко. Ще можеш да се задържиш в горните слоеве на атмосферата. Около теб ще се простират кафяво-оранжеви облаци, урагани и токсични ветрове. Ще си жив, но на коса. Един пробив в костюма и си история. Ако решиш да слизаш по-надолу в атмосферата, там дори свръхестествената ти екипировка няма да те спаси, защото налягането е толкова силно, че ще станеш на стотинка, а температурите са изключително високи, заради ядрото, към което се доближаваш. Сатурн. Ако се опиташ да кацнеш на Сатурн, няма да успееш, защото както на Юпитер, там няма солидна земя и просто ще падаш почти безкрайно. Но за разлика от Юпитер, тук нещата стават по-бавно заради ниската му плътност и ако намериш достатъчно голям басейн и пуснеш Сатурн в него, той ще плава над водата. Това става, защото Сатурн е изключително лек за размерите си. Температурите в горната атмосфера са смразяващи. Около минус 140 градуса Целзий. Достатъчно да замръзнеш за секунди, а ветровете достигат до 1800 км в час. Колкото повече слизаш надолу, толкова повече налягането ще се покачва. И в един момент, дори най-здравата ти екипировка ще се пропука под натиска. Ще бъдеш смачкан от гравитацията и налягането. Сварен от вътрешната температура и разкъсан от буриите. Уран.
Ако се озовеш на Уран, няма да можеш да дишаш. Атмосферата е съставена от водород, хелий и метан, но без и грам кислород. Освен това, метанът е отровен, така че дори с едно вдишване ще загинеш. Температурата там е около минус 224 градуса, което го прави най-студената планета в Слънчевата система. А докато тялото ти се втвърдява, налягането ще започне да нараства рязко, докато не те смачка. Ще си в пълен мрак, толкова далеч от Слънцето, че светлината там е едва забележима. Също така, в атмосферата му бушуват ветрове със скорост до 900 км в час. Дори с скафандър ще оцелееш само за кратко. Нептун. Ако се озовеш на Нептун, съдбата ти няма да е много по-различна от тази на Уран. Отново липсва кислород. Атмосферата е смес от водород, хелий и метан. Температурите са смразяващи, а налягането на дълбочина би те смачкало. Разликата е, че на Нептун условията са дори още по-екстремни. Средната температура е около минус 214 градуса. Малко по-топло от Уран, но там вилнеят най-мощните ветрове в цялата Слънчева система, достигащи до 2100 км в час. Това са свръхзвукови скорости, които биха разкъсали всичко по пътя си. В атмосферата му бушуват гигантски бури, включително тъмни петна, по-големи от Земята. Светлината от Слънцето е още по-слаба и мрачна, което прави преживяването още по-ужасяващо. Дори с най-здравия скафандър, оцеляването ти би било само миг.